Купуването и продаването на гласове е престъпление. Днес, когато сме във Варна, имахме възможност с госпожа Цецка Цачева и вицеадмирал Манушев да посетим всички общини, с изключение на община Бяла. Но има една голяма група от Бяла, която е тук. Искам специално да ги поздравя и да им обещаем, че госпожа Цецка Цачева, когато стане президент на Република България, първото посещение ще бъде в непосетената община Бяла и след това ще мине във всички останали във Варненска област. Приятели, този пълен площад искам само да изпратим по една снимка на нашите политически опоненти. И по-специално на БСП Лява България. Защото те не са в състояние да направят това. Защото те доказаха, че нито могат да управляват, нито могат да имат добро отношение към избирателите и към хората. И затова днес единственото, което искат да направят, е да говорят неверни неща, да правят внушения и да са най-големите популисти. Ние не искаме такъв президент. Ние искаме президента да бъде отговорен, да бъде обединител на нацията и да се е доказал в годините, че може да бъде държавник. А госпожа Цецка Цачева има всички тези качества заедно с вицеадмирал Манушев. Когато нашите политически опоненти говорят, че някой би могъл да манипулира изборите, това не е ли обида към всички нас? Това не е ли обида към демокрацията в България? Защото ние видяхме 2013 година какво направиха БСП, Лява България и ДПС. Те бяха тези, които направиха случая Костинброд. Те бяха тези, които манипулираха процеса и много от българските граждани не отидоха и не упражниха конституционното си право да гласуват. Нека да си припомним след изборите 2013 година за парламент една изключително тежка конфронтация. Отдалечаване на страната ни от единственият възможен път, това е европейският. И всички ние станахме свидетели, когато във Варна трябваше да има частични избори, на които господин Портних беше сам срещу всички тези популисти. Но имахме вашата подкрепа, подкрепата на Варна, защото всеки иска да бъде демократичен, всеки иска да има прозрачно управление и най-важното е да има политики, с които да показваш видими резултати. Скъпи приятели, тази победа, която постигнахме във Варна, беше най-важната след парламентарните избори 2013 година. И точно за това, когато идвахме тук да правим кампания, минахме през всички райони, говорихме с хората и хората разбраха как са били измамени на денят за размисъл за парламентарните избори. Това, което обаче Иван Портних направи и това, което направи кабинета на Бойко Борисов, е да можем действително да правим устойчива политика, която да стига до хората и да има тази стабилност, която всеки един от нас желае. Защото във Варна, с управлението на Бойко Борисов, с европейската солидарност, с силната местна власт, над 300 милиона лева влязаха последните години, откакто господин Портних е кмет на община Варна. Варна се преобрази, Варна стана истински европейски град и морската столица на България. Скъпи приятели, вие сте хората, които дадохте този шанс на всички варненци. Иван Портних, въпреки тежките обвинения, които правеха нашите политически опоненти, разбира се, те бяха популистки, бяха неверни, но вие не се подведохте. И Иван Портних, когато стана кмет, той стана кмет на всички варненци, защото знаем едно в ГЕРБ. Не трябва да делим хората на възраст, на пол, на етническа принадлежност и разбира се, на тези, които са за или против дадена позиция. Защото знаем, че и в различното мнение можем да намерим част от успеха. Затова и госпожа Цецка Цачева и вицеадмирал Манушев притежават тези качества, за да могат да чуят различното мнение, но винаги да бъдат справедливи
и да бъдат обединители на нацията. Скъпи приятели, госпожа Цецка Цачева, един достоен човек, държавник, първата жена председател на българския парламент. Госпожа Цецка Цачева, 2014 година беше избрана повторно за председател на българския парламент. В момента в българския парламент има 8 парламентарно представени групи. Сами разбирате, че много трудно се постига политически консенсус. Но госпожа Цецка Цачева, като председател на българския парламент, успя да намери този баланс и този диалог, за да можем действително да работим и да може правителството да е стабилно. Да имаме необходимото мнозинство, въпреки трудностите, които имаме ежедневно. Но ние винаги казваме, че въпреки трудностите трябва да вървим правилния път, за да можем да постигнем това, което хората очакват от нас. Вицеадмирал Манушев, 40 години българската армия, един достоен офицер, един доблестен служител, който е работил за отечеството, и вицеадмирал Манушев беше командващ на военноморските сили. Вицеадмирал Манушев беше заместник началник на българската армия, един доказан професионалист, и благодаря на варненските структури на ГЕРБ, които номинираха вицеадмирал Манушев като гражданска квота за народен представител в българския парламент. Това е ГЕРБ. Даваме шанс и възможност на всички знаещи и можещи. И затова искам да ви благодаря сърдечно за всичко, което правим през последните 10 години от учредяването на политическа партия ГЕРБ. Защото без вас, без всички заедно, няма как да има единение на нацията и няма как да имаме тези успехи, които постигаме днес. Искам да ви благодаря за това, че успяхме да постигнем убедителна победа на европейските избори 2014 година. Емо Радев да бъде евродепутат и да бъде човекът от Варна, който има няколко информационни офиса в няколко области в страната. Искам да благодаря и на народните представители, които са зад мен. Защото, скъпи приятели, без тяхната активна работа, без общата подкрепа, която трябва да получаваме един към друг, няма как да се случат добрите неща. Стабилността на държавата може да продължи само и единствено, когато имаме президент и вице-президент, госпожа Цецка Цачева и вице-адмирал Манушев. Победа! Победа! Давам думата на вицеадмирал Манушев, който е роден в генерал Тошево, живява 17 години в генерал Тошево. Сега трябва да гласуваме с номер 17 за него и 2017 година президент, първата жена президент, госпожа Цецка Цачева и вицеадмирал Манушев. Благодаря ви, приятели! Обичаме Варна! Обичаме ви! Победа! Скъпи приятели, благодаря ви, че тази вечер сте на този площад, в тази съботна вечер. Повярвайте, че вашата подкрепа ни дава сили, дава ни увереност, че на 6-ти за първи път в историята на България ще изберем за държавен глава, за президент на Република България, госпожа Цецка Цачева. Аз наистина от 44 години живея във Варна. И като служител, като във военноморските сили, целият ми живот е минал с радостите на град Варна, с проблемите на град Варна, с бедите на град Варна, така че чувствам града толкова близо до сърцето си, колкото сигурно повече от родния си град. Затова ви благодаря за огромната подкрепа, за огромното доверие. Вчера бяхме в Добричка област, обиколихме цяла Добруджа. Повярвайте, че няма място в Добруджа, където да не са благодарни на варненци, на 8-ми приморски полк, на военноморските сили на България, защото преди 100 години 8-ми приморски полк при битката за отбраната на Добрич на 5, 6 и 7 септември са спасили града от разорение и от превземане. Устояли са на една румънска, една руска дивизия, не са ги пуснали да минат, спасили са града. Това е направила и портовата дружина и военноморските сили са направили десант на 6-ти в Балчик и Каварна. Те са спасили
тези два града от същото от разорение. Цяла Добруджа е благодарна на Варна, а и много добруджанци живеят в град Варна. Така че ние сме едно от тук на север. Добруджа започва от морето. Много важен избор на шести, повярвайте. Първото е, за да не загубим посоката. Знаете, моряците, загубим ли посоката кораба или засяда някъде, или се блъска. Това нещо не бива да го допуснем. Трябва да се останем в курса, в фарватера, който сме поели на нашето европейско развитие. Нямаме друга алтернатива. Това е исторически избор, който сме направили. Второто е стабилността на държавата. Тя е изключително важна да вървим напред. Затова опитите да се дестабилизира държавата с тези избори не трябва да го допуснем. Трябва да отидем на 6-ти и с номер 17 да изберем госпожа Цецка Цачева за първата жена президент на Република България. България трябва да остане силна, а тя е била силна, когато е била единна, когато е имала национални идеали. Политически партии могат да се противостоят, да се борят един наляво, надясно в центъра, но националните приоритети и идеали са над всичко и ние трябва да се върнем към тях, за да бъдем истински силна държава, да бъдем истински уважавана държава. България трябва да остане стабилна, България трябва да остане мирна. Кой по-добре от една майка, от една жена родила син, ще иска да има мир за тази държава, ще иска повече да има мир. Повярвайте, с госпожа Цачева като президент на Република България няма да има война. Тя няма да допусне това нещо. Ние ще живеем в една свободна, мирна, стабилна държава. На 6-ти с номер 17 в бюлетината да направим историческия избор. Госпожа Цецка Цачева, президент на Република България. Добър вечер, Варна! Добър вечер, граждани на Варненска област! Добър вечер, земляци на вице-адмирал Манушев! Добър вечер, победители! Толкова сте много на този площад. Толкова енергия и сила излъчваме, когато сме заедно, че ни зареждате за останалите дни в кампанията, която сме избрали да водим очи в очи с гражданите на България, с открито сърце и с честни помисли. Ние посещаваме всяка област в България и така повече от 200 населени места, защото държим нашите послания, моите и на вице-адмирал Манушев, да стигнат до възможно най-голям брой български граждани. Да, ние с него получихме доверието на най-голямата, най-силната, истински народната партия, която е част от общото семейство на Европейската народна партия, партия ГЕРБ. На онова, което управлението на първия кабинет на премиера Борисов, на втория кабинет на премиера Борисов, направи за цяла България, не само за членовете и симпатизантите, на това стъпваме днес ние, за да имаме самочувствието да се обърнем към вас и да поискаме подкрепата, която ни е нужна за парламентарните избори на 6 ноември. Скъпи приятели, това, което е нужно на България, това, което е нужно на всеки един от нас, е стабилност. Стабилност политическа, за да работят държавните институции, за да са отворени държавните институции с лице към проблемите на българските граждани. Стабилност, за да имаме авторитета, добрата визия сред държавите ни от региона и сред нашите европейски партньори. Тази стабилност обаче трябва да гарантира сигурността на всеки един български дом, на всеки един от нас, за нашите деца, за нашите възрастни родители. Защото, приятели, в днешните сложни времена на предизвикателства ние трябва да удържим единствено вярната посока за развитие на България. А това е евроатлантическото бъдеще на България. Членството ни в Европейския съюз и НАТО е без алтернатива. За неголяма държава, за неголям народ като нашия, не можем в тези сложни времена да бъдем сами. Ние имаме нужда от нашите партньори, имаме нужда от европейската солидарност, така както и до момента се проявява тя, за да ползваме облагите
от общата солидарност в нашия съюз. Приятели, ние сме избрали демократичния път на развитие. Демокрацията не изключва различията. Да, политическите партии имат своите виждания, но нека да спрем с боричканията и противопоставянията, нека не използваме предизборната кампания за всяване на страх, за дебалансиране, за дестабилизиране на държавата. Защото всички помним май 2013 до есента на 2014. Нали помните заградения парламент с жандармерия? Кого пазиха те? Народните си представители вътре, които узурпираха властта, защото те не спечелиха изборите. Май месец 2013 година ГЕРБ, въпреки провокациите на Костин Брок, беше победител. Да, ние останахме в опозиция, но не трябва да допускаме подобни времена. Времена, в които се губи посоката на развитието на държавата. Това е загубено време за България, приятели. На нас ни е нужна стабилност. А за да има такава стабилност, трябва да има диалог между политическите сили. Трябва да се прехвърлят мостове между гражданите, юридическите лица от една страна, политическите партии от друга страна. Това аз и вице-адмирал Манушев можем да го правим. Защото идваме с натрупания опит от българския парламент. Защото при 8 парламентарни групи никой не вярваше, че може да се постигне конституционно мнозинство, за да изменим конституцията в частта за съдебната власт. Но това е факт, приятели. Защото обществото ни има нужда от справедливост. А справедливост за всеки един от нас ще има тогава, когато има бързо разследващи, специализирани органи, прокуратура, следствие. Тогава, когато има работещ, независим и справедлив български съд. Отдала съм живота си, професионалния и в политиката, в служба на правовата държава, защото вярвам, че върховенството на закона е онази гаранция за ред и правила в държавата, за всеки, който ги спазва, добра дума и поощрение, за онзи, който ги наруши, съответното наказание. Приятели, България е била тачена, уважавана, ние сме били силни, тогава, когато сме били единни. Защото аз дълбоко вярвам, че авторитета на едно семейство не се гради само върху авторитета на най-силния член на това семейство. Силата на едно семейство се гради от задружните усилия на най-малките, на децата, на активните родители, на бабата, на дядото. Това искам за цяла България. Искам да бъдем единна нация, в която мирно, свободно да живеем всички етноси, защото такава е нашата история. Тук през тези земи са минавали какви ли не хора, оставали са тук, създавали са семейства. И днес ние сме единната българска нация, на която и на чието единство, аз ако стана президент, ще бъда гарант. Защото ние трябва да живеем без да се делим на такива от по-малки общини или от по-големи общини. Ние трябва да живеем всички етноси, всички вероисповедания, всички професии, защото ние сме българският народ. Скъпи приятели, дълбоко вярвам в думите баланс, отговорност, диалог. Аз знам, че най-крехкия баланс, най-трудно постигнатия компромис в един диалог е онази основа на единението, което винаги е правило така, че държавата ни да има позитивен облик сред нашите съседи. Ако ни се доверите, ако на 6 ноември изберете номер 17 в интегралната бюлетина, вие ще имате президент и вице-президент на Република България, които ще устояват националния интерес на държавата ни, водейки активна и балансирана външна политика, без доносници и хора, които са били в службите в нашите посолства в чужбина. Защото това отново го направи ГЕРБ, още първия кабинет на премиера Борисов, още 41-то Народно събрание поставихме нещата на мястото им. Скъпи приятели, казват, че от дома и стените помагат. Вице-адмирал Манушев е в своя дом. Много разчитам.
покрай помощта, която вие ще му дадете на него, да дадете подкрепата си и за мен, защото ние сме екип, ние сме тандем, ние сме двойката, която може да бъде победители. Ако спечелим вашето доверие, ако ни повярвате, така както открито съм застанала пред вас, говоря със сърцето си, без някакви щабове да ми пишат опорни точки и да ми вкарват чужди думи, които никога не съм употребявала, както това се случва с други кандидат президентски двойки. Обичаме ви, Варна. Разчитам на вас. Благодаря ви. Купуването и продаването на гласове е престъпление.